Награди от Бургас, момичетата и момчетата от вокална група Детски смях обраха първите места на арт-фестивала Сезони в Морския град. Днес вокална група Детски смях при Обединен детски комплекс Ние връбчетата в град Монтана се завърна от участие в арт-фестивал Сезони, който се проведе от 2 до 5 юли в град Бургас. Вокално студио Детски смях при Обединен детски комплекс Ние връбчетата в Монтана се завърна с 3 първи, 1 трета и 2 поощрителни награди от арт-фестивал Сезони в град Бургас. В конкурсната програма участва вокална група Детски смях и индивидуални изпълнители в различни възрастови групи. По информация на домакините, над 280 момичета и момчета на възраст от 5 до 19 години от различни градове на страната са се включили в надпреварата. Участници имало от Бургас, Варна, Велинград, Добрич, нашия град, Пловдив, Правец, Първомай, Русе, Разград, Стара Загора, Севлиево, Свищов, Сливен, Търговище, Троян, Шумен, Ямбол и къде ли още не. Журито беше 8-членно, председателствано от композитора Стефан Диомов и членове поп-изпълнителката Тони Димитрова, композитора Валентин Пензов, Захари Чернев, Владимир Спасов, Мария Чернаева, това всъщност е дует Бургас, Мирослав Станчев, Красимира Кралева, Мина Пенкова и Цанислав Петков. Двамата са част от групата 5-те сезони на Стефан Диомов. Конкурсът се проведе на 2 сцени, в Морската градина и в залата на Колежа по туризъм. Едновременно с конкурсите за млади поп и рок изпълнители вървяха от тази година за първи път всъщност и конкурси за приложни изкуства и фотография. Всъщност и затова вече наименованието е Арт Фестивал Сезония. По принцип този конкурс се провежда вече повече от 15 години, доста стар конкурс, утвърден в България, който открива млади таланти. Оттам преди 4 години била и първата поява на Рафи на музикалната сцена. Вокална група Детски смях се представи с 2 песни. Едната е До утре на композитора Стефан Диомов. Песента е акапелна, всъщност пее се без музика. И втората песен е Because от репертуара на Beatles. С двете песни децата завоюваха първа награда в националния конкурс за млади поп и рок изпълнители в раздел групи за тяхната възрастова група. И първа награда в конкурса за изпълнение на песен на Стефан Диомов с песента До утре, където те събраха овациите на жури и публика и както в разговор Стефан Диомов ги определи, че пеят като камбанки, което за нас е така много гордо да чуем такива думи от създателя на тази песен. В 4-та възрастова група при най-големите безапелационно победи Йоана Димитрова. Тя е на 18 години. Йоана се представи с песен от репертуара на Нели Рангелова "Както съм била" и от репертуара на Лара Фабиан "Брокен Вал". Брилянтно пя на сцената. Може би за това допринесе и новината, че е приета в Държавната музикална академия Панчо Владигеров. Тя я научи буквално 1 час преди да се качи на сцената и беше безкрайно щастлива. В втора възрастова група 3-та награда спечели Жанета Пейна в изключително оспорвана надпревара. Тя се представи с песните "Влюбения час" от репертуара на Лили Иванова и "Лив" от репертуара на Селин Дион. При най-малките, където също бе много оспорвана конкуренцията, както и всъщност и във всички възрастови групи, Дарен Гоцек и Зорница Викторова взеха поощрителни награди за своите изпълнения. Конкурсът премина в така много творческа атмосфера, в много приятелска атмосфера. Децата имаха възможност да контактуват с журито. Освен това, преди самия конкурс имаше организирано посрещане на първото юлско утро на Морския бряг в Бургас на 30 срещу 1 юли. Домакините
всъщност от община Бургас, бяха организирали рок-концерти от 19 часа вечерта до изгрева на слънцето в 5:35. Изключително емоционално, изключително вълнуващо преживяване бе за всички. Хиляди хора се бяха струпали на това място, имаше запалени огньове по плажната ивица, много рок се лееше. Така, това е едно незабравимо преживяване, считам, за нашите деца. Гала концерта, с който бе закрит фестивала, бе открит всъщност от Рафи и бе закрит от Петте сезона, групата Петте сезона, която изпълни песента "Приятели" заедно с всички участници в фестивалната програма.